изяждам аз. Сурови ги продават в месарницата, кебабче не предлагат в пицарията, кебабчета пекат се на панаира и си купувам аз. Лютеничка, лютеничка, за кебабчето, дайте кетчуп, за да стане още по-вкусното. И кебабче ще си нося аз, щом съм някъде на байря в някой късен час. Ни пажоли, нито караначета не стават като вкусните кебабчета. По-вкусни са от дюне, даже от сала, поне така си знам. Аз по две изяждам, по едно преди, даже някой път изяждам по три. Пажолите много твърди са те, болят ма после зъбите. Лютеничка, лютеничка, за кебабчето, дайте кетчуп, за да стане още по-вкусно.